Инициативен комитет от граждани и общественици номинира Румен Иванов за наградата Никола Икономов. Неговата дейност и принос за развитието на културата са добре познати на жителите на Разград. Румен Иванов е основател на танцово студио Калина Рада, с което участва в фестивали и празници на фолклора из цялата страна. Той е хореограф на детска танцова школа Хорце към Центъра за работа с деца. През месец март 2017 година в Палма де Майорка, Испания, танцорите на детска танцова школа Хорце участват в празничен концерт с България в сърцето, заедно с именитата певица Ваня Балканска и гадара Петър Янев. През 2019 година се завръщат с златни медали от Международния фолклорен фестивал Златен делфин в град Батуми, Грузия. Като изпълнител и балет майстор в Капанския ансамбъл за близо 30 години господин Румен Иванов е представил красотата на българския фолклор в почти всички райони на България и на много европейски сцени. За дейността и постиженията си в ансамбъла през 2006 година той е удостоен от Съюза на българските музикални и танцови дейци с наградата Златна лира. Румен Иванов е добре известен на гражданите на град Разград. Неговата обществена и професионална дейност е свързана с културния живот на града ни, запазване на българските традиции и предаването им на младото поколение. През годините от 2010 до настоящата 2023 година по негова идея се организира общоградските празници Сирни заговизни, Сиропус неделя, Лазаров ден и Цветница. Наградата Никола Икономов ще бъде връчена утре по време на празничните прояви за 24 май.